Здравейте в Healthy Family! В един от дните, в които поне за училище е добре да не говорим. Да, но точно това ще направим. Защото в дните, в които си почиваме, може би добре да се замислим кога училището и ученето се получава добре. Защото едва ли на някои от вашите деца по нова година или коледа да не са му пожелали да си жив и здрав и да се учиш добре в училище. Това разбира се е почти винаги важно, да не кажа ключово важно за успеха на нашите деца, но не винаги се случва така. И много често на финала на училище децата се разделят с не особено добри чувства, с не особено бляскави оценки и, за съжаление, с не най-добрите спомени. Как обаче се случва? точно този момент. Да се запали искрата, да се отвори глада за учене, да се реализират нашите деца така, че след това да бъдат щастливи в живота. За това ще си говорим днес в Healthy Family и съм поканил един от най-успешните млади учители в последно време, Никола Каравацилев. Здравей! Здравей! А, ти си ръководител на Олимпийския отбор по астрофизика, а твоите учители, ученици, въпреки че ти си много млад, а, които са учили при теб физика, астрономия, астрофизика, имат даже много повече вече от 40 големи медала с благороден оттенък на големи международни събития. Преди да стигнем до отговора на въпроса как се случва това, нека да се върнем във времето, в което ти беше ученик и кога и какво теб те мотивира да станеш толкова гладен за физиката и за астрофизиката и да гледаш в космоса. Ами, аз също се върна около 21 години назад, през все по-далечната 1999 година, когато от територията на България можехме да наблюдаваме пълно слънчево затъмнение. Това беше на дата 11 август, дата, която завинаги беляза моят път в живота, бих казал. Тогава, когато нали, видях красотата на това слънчево затъмнение... Аз просто реших, че ще се занимавам с астрономия и с абсолютно нищо друго до края на живота си. Искам това да уча в университета, с това да се занимавам, това да работя. И така лека полека започнах да чета разни интересни детски книжки, в последствие книжки за по-големи. Тогава интернета беше доста ускъден, впрочем, а и нямаше и толкова информация, която можеш да намериш там. И Лека-полека лека бях прияти в Националната право-математическа гимназия с профил физика. Започнах хора по различни състезания, така кръгозор се повече-повече се отваряше, но винаги съм имал едно такова желание да изследвам космоса всъщност. Когато ходих по състезания, за мен основното беше не толкова да взема някакъв медал или някаква награда, а просто да науча нещо ново, да се запознам с още някакви хора които имат същия интерес като мен и както често пъти казвам, еднакво луди като мен. Да. да, в добрия смисъл на думата, разбира се. И които, с които също мога да си говоря за моята наука. И през 2006 година станах студент в Софийски университет. И тогава в един момент аз осъзнах, че ами аз съм студент. Ами, те олимпиадите свършиха. Ами аз вече не съм ученик. И тогава с мой най-добър приятел Николай Качаров, който вече отдавна не живее в България, а, решихме, тъй като искаме да останем свързани с Олимпиата по страна по някакъв начин, да започнем да се занимаваме с ученици. И започнахме да правим школа по астрономия в физическия факултет. Лека по лека започнах да водя школи по физика и така нататък. И м така, общо взето, и така до ден днешен. Да, да <сък> това е, излезе, че ти всъщност си се самозапалил и съм само вдъхновил. Имаха ли роля твоите учители? Съществена такава, която можеш да... Отличиш в момента име, човек, да кажеш с какво той е допринесъл? Да, а, определено, а, нали, аз така се самозапалих, както ти казваш, както често пъти казвам, аз съм по-скоро диворасло нали, uh -huh. а, явление, но определено имало учители, които са оставили доста дълбок отпечатък върху мен. Например, а, това е Ева Божурова, тя работи в Варнската обсерватория, но тя е един от създателите на Българската олимпиада по астрономия. Всъщност, тя първо а, ми преподаваше астрономия по време на различни лагери в, а, през летата, когато бях ученик, когато всъщност ние се готвихме предимно за Олимпиади. Освен това, от нея аз освоих доста похвати, после като преподавател, нещо, което оцених, между много по-късно. Част от нея всъщност копирам доста а, така интересни начини, по които тя поднася информацията. И от нея, може би, също така взех и така ентусиазма. Тоест, тази това безкорисно желание е да учиш хората. Това безкорисно желание е ти да вдъхновяваш по-малките от себе си и да им предаваш своя опит. Така че на нея дължа огромни благодарности, наистина. От нея взех и пример, и много знания. Също така до нея бих сложил и доцент доктор Алексей Стоев, който е директор на Старозагорската обсерватория. Всъщност той е другия съосновател на Олимпиадата по астрономия в България. Те двамата наистина белязаха огромен а, така, отпечатък върху мен като личност и като, като професионалист, дори. А, може би известна мисъл, но аз съм го чувала от а, Теодоси, Теодосиев, нали, физикът, както го наричат. Да. Той ми е казвал... Знаеш ли, кое е най-важното в цялата работа? Не да им решаваш задачите вместо тях, да им обясняваш логиката, те да спят и да чакат да им слушаш работата, а да ги накараш сами да тръгнат по трудния начин, защото ученика не е кофа, която да напълниш, а свещ, която да запалиш. Точно така. Така ли правиш и ти? Ами всъщност да. А, значи с Теодос и Теодосови аз се запознах по-късно в, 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 в своя професионален път, вече бях <към> завършил университета. И, ам... Наистина от него така, в един по-късен етап от живота си взех доста така, интересни подходи, с които той работи в своите а, школи, но определено да, споделям това, че работата на, учи... на учителя не е да покаже нали, как се решават хиляда задачи на учениците, а да ги накара те самите да поискат да ги решат. И всъщност аз тук пак ще цитирам те до доста и впрочем. Работата на учителя е да накара ученика да решава задачи, докато се почива. <laughs> да, т.е. решаването на задачи и занимаването с наука бих добавил аз, тъй като науката съвсем не е само решаване на задачи, mm -hmm. да се приеме в удоволствие. Да се приеме нещо с което ученика си ляга и става сутрин, нещо, което наистина не му носи удоволствие. Колкото и странно да <laughs> звучи за повечето хора, Науката може да носи удоволствие. Да, така е. Всъщност това случва при мен. Това случва при мен. Аз наистина това забелязвам последните няколко години, че аз подсъзнателно, прибирайки се към къщи, лягайки се вечер, аз не съм си мисля за някакви там статии, които съм прочел, задача, която ми е харесала и така нататък. А, но тук наистина бързам това да поясня, че науката не се изчерпва само с решаване на задачи, ходене по Олимпиади. Моята цел също така е да карам учениците да искат да правят свои собствени научни изследвания, което е възможно. Което е възможно, разбира се, не на такова високо професионално ниво, както правят професорите нали, по света, макар че понякога и това се получава, но да правят свои собствени експерименти, да анализират данните, които получават и така да достигат до своя собствена научна хипотеза, защото... Удоволствието, когато данните са си твои, когато измерването са си твои, когато сам си го направил от самото начало, това е наистина е, е, така много голямо. Дори... То това те прави учен. То това те прави учен, да. да. Точно така. науката е хипотези. Как става така? Много ми че българските олимпийци а, в природоматематическите науки непрекъснато носят медали. И те са на стълбичката до Штатите, Русия, Китай и Индия. Те си огромни държави, които от години излучват победители. Та една малка България седи и тя е в тройката. А в същото време, нивото на средното ни образование, вижто няма да коментирам, но очевидно измеримо пада. Нашите резултати по писа години наред стават все по-лоши, по-лоши. Министър след министр на образованието се оправдава, че има обективни причини и преди тях за това. И тази ножица, сякаш между толкова добрите ни олимпийци и средното образование се увеличава. А, поправим, ако не съм права, но защо става така? Права си. Права си, определено си права. Ами, виж, всъщност истината е, че ние сравняваме две, два абсолютно лични свята ние всъщност сравняваме все едно м олимпийския спорт с масовия спорт. Тоест, а, ние в момента все едно дискутираме това, а, нали, след като в България очевидно има такъв първокласен тенисист в лицето на Григор Димитров, който спечели там толкова много титли и аз вече не ги знам колко са. Нали, това да не би да означава, че България е една държава, където всеки тренира тенис. Не разбира се. Да, истината е, че м Олимпийската наука, която ние правим, е подготовката за състезанията. Това е нещо елитарно. Това е нещо, което общо взето засяга някакъв съвсем малък процент от а, учениците и от учителите. Всъщност, истината е, че ако в България, примерно 20 на 30 учители, ако спрат да работят изведнъж, медалите ни рязко ще секнат. И това са хората, които подготвят, всъщност, подготвяме олимпийските отбори. Нали, ако ние спрем да работим, изведнъж това просто ще спре. А вече проблемите в масовото образование, това което засяга наистина основната маса от ученици, те са много. Там можем да си говорим до утре сутринта сигурно, нали, защо в голяма част от учителите нямат мотивация, какво ги спира, защо учениците нямат мотивация да учат и така нататък и така нататък. Честно казано доскоро се прокрадваше клишето няма пари и това някак се звучеше логично и хората някакви с това го приемаха като оправдание. Но, всъщност не, не съвсем така. Мислята, че има много училища и то говоря за училища, които са не сред най-престижните, които имат доста добра материална база. Но не знам защо не се използва. Не знам, защо на много места, просто нещата стоят в кашоните си. Освен това, те като кажат няма пари, ами аз много неща, които съм използвал в миналото си, които съм ги показал на учениците, аз съм ги купувал с лични средства. И то, защото а, не можеш да ни ги купиш, имаш да. нужда от тях. И, да, и в смисъл, че нещата не са чак толкова... Не, Къде изчезна да... горенето в това така наречено българско школо? Ами, Има ли такова изобщо? Ами, общо взето изчезна по няколко така пътя, за съжаление. Едното е това, че безспорно български учител е засипан с бюрокращина. Е засипан с документация, която трябва непрекъснато да оправя. Всъщност един учител, ако нали, има удоволствието в кавички, примерно, да е класен ръководител, а, всъщност той се занимава с куп проблеми, които въобще не са свързани с неговото преподаване. Те свързани с управление на документация, родителски срещи, лични картони, сигурно куп неща, да, които често. Това е режим, който да, много често ам... използват и личните лекари, да речем. Но става дума за изкрата. Ето, ти я имаш. Ами... Още 30 учители, които преподавате да. на тези елитни деца, я имате и най-вероятно вярата, че може да се случват нещата, да се прави наука и в крайна сметка измеримостта в медали е много сладко нещо. Да, да, медалите са това, което се вижда. Медалите са сигурност една много голяма мотивация, затова сега в нашия разговор с Никола Каравасили включим един от неговите олимпийци, това е Явор Юрданов на Skype. Който съвсем наскоро спечели златен медал на Международна Олимпиада ли беше? Да, това се казва Международната Жълтиковска Олимпиада, която по принцип се провежда всяка година в Казахстан, но тази година се проведе онлайн по нали, разбираеми как. причини, да. И Явор беше един от нашите олимпийци, които състезаваха от на не ПМГ, а там. тъй като там се участва на училищен принцип. Mm -hmm. И той се укича с златното отличие. Браво! Браво на теб! Честито! Благодаря! Разкажи ми ти в кой клас си е сега? 11 клас. 11 клас. Национално... Да. Имам още малко време. Не как, много, но малко. Как, както се казва, не остана. <сък> Кажи ми, кога се запали по физиката и астрофизиката? В кой клас беше? Това е много добър въпрос. Uh, историята ми с природните науки като цяло датирам много назад. Още от когато тръгнах на училище исках да се занимавам с наука. Винаги ми е било мечта някой ден да спечеля Нобелова награда, например. Като малък wow. исках да стана... Той не мечтае да. на древно, така? Не, а, ще ви видим. Вече знам, че това не, не е не, толкова не. лесно нещо. Каза го, каза го. Но... Нобеловата награда много ни харесва. Да, като малък исках да ставам химик-изобретател. Нищо, че няма непременно такава професия. И като пораснах, малко се ориентирах повече. В 8-ми клас отидох за първи път на Олимпиадата по астрономия и почнах по-сериозно да се състезавам по физика. И постепенно си стана. Добре, ама все пак състезавам се. Какво... Ями, вкари ни малко в кухнята на едно такова състезание. Сега онлайн не е толкова ефектно, но да речем, отивате в Китай, Япония, там ходите най-редовно и какво се случва? Вие сте елитни ученици, избрани от цял свят. Какво се случва на тези олимпиади? Това е доста интересен и общинен въпрос. Идеята е, че естествено пътуваме, когато няма пандемия. И събират ни много хора, които мислим по подобен начин, най-добрите от държавата, дават ни едни и същи задачи, естествено, които са много сложни. Обикновено трябва да ги решаваме, предизвикателни са. Между времено, естествено, имаме екскурзии, време да се социализираме помежду си. И в крайна сметка, накрая ни дават медали и си оставаме с между разкрито на много сложните задачи и медалите, все пак се случва една голяма умствена дейност. А, какво са за теб задачите? И това задача ли са просто или наистина говорим вече за идеи, за творчество? А, много зависи от самите задачи. Има някои задачи, които са просто задачи. Примерно задачите в учебниците за мен са някакви не много интересни задачи, но има някои, които въвеждат нови концепции, които са интересни, от които може да се научи нещо. Или трябва човек да помисли, за да реално да успее да реши задачата. И да, има някаква красота в някои от тях. Никола каза, че истински олимпиец не е един човек, който гледа задачите като на домашно. Както и млад учен или оследовател. А човек, който сутрин си става с тях, вечер си ляга с тях, това просто му е много интересно. Ти лягаш ли си с задачите? Yeah. <laughs> И ставаш ли с тях? Случвало <laughs> се. Напоследък си, признавам, че решавам малко по-малко задачи, но преди общо взето само с това се занимавах. Наистина това си е нещо, което човек може много дълго да прави, ако му е интересно. И си е някаква страст. Аз така си мисля, че е страст. А как Никола я подклажда? Как работи с теб? Нали забравяме, че той е в студиото, най-вероятно те чува. Така бъде непълно откровен. Ами, той като цяло, лично от гледна точка решаване на задачи, това, което много ценил от него е, че подбира винаги много интересни задачи. Изхвърля тези задачи, които са неинтересни или някакви други и подбира тези, в които реално има някаква красота, дава ги тематични и естествено ни дава и решението, защото човек от първи път не може да се сети сам. Трябва му малко подсказка, за да започне да ги разбира. Ти се движиш в компания, която най-вероятно прилича на теб. Тоест, а, когато сте на международни олимпиади, а, със сигурност е такива дни много умни, гладни, страстни за и задачи хора. Но нормалните ти са ученици, айде не ПМГ, е елитна гимназия, но а, имаш ли така разбирано от страна на хора като теб на твоята възраст на 16-17, защото така ти е хубаво да решаваш задачи или те гледат странно? Ами от другите състезатели имам естествено, но от хората от коса ми не е непременно, но нямам проблем с това. Крайна сметка това не е за всички и всеки го интересува различно нещо. На мен ми, ми харесва да решавам задачи. Да, но златните медали, ходенето на по Олимпиада, сякаш това са две различни нива вече. Отдалечават ли те, карат ли те да се чувстваш по-самотен или да речем да, така, те да гледат на теб като на нещо по-више или пък да те определят като, да речем, зубър или тази дума вече не е модерна? отдавна не са я прилагали върху мен, но случило <laughs> ми <Сочува върху> се. <laughs> Като цяло, по-скоро е въпрос на менталитет и характер, отколкото на самите постижения и това какво правя. А, и се старая да общувам нормално с връзниците си. И да не се хваля твърде много или да се изолирам, защото съм олимпиец. Нямам повод да го правя. А каква е тезата или въпроса или проблема в космоса, който най-много те вълнува и искаш да решиш? Олеле. За новата награда а... питам. А сега де? <към> Това винаги е много сложен въпрос, но може би искам да се занимавам с космология, а, науката, която се занимава с големи разстояния в Вселената, теории различни за разширението на Вселената, разпределението на материята в нея. Но е трудно да кажа, защото все още знам твърде малко за нея да, не знам, надявам се да си харесам някакъв така велик проблем. <съща> Като това, аз още малко. Ами давам ти година и половина, това е още малко да порасне и вече ще си знаеш предизвикателството, да не го наричаме проблем. Ако сега и към двамата трябва да задам въпроса, независимо от разликата в годините и в статута ученик-преподавател, какви са предизвикателствата от 2021 напред, пред, пред Нашето на времето, оказваме, е завладяване на космоса. Не знам доколко съм права. Но а, все повече се говори за човешки колонии на други планети, все повече се правят открития, все повече се говори за екзопланети, за другите форми на живот, който е неизбежен, какво е тъмната материя, какво е гравитацията. Космос е безкрайно страстна тема, безкрайно любопитна тема. Не случайно непрекъснато се правят а, филми, дори последния с Джордж Куни отново, беше оп опит да погледнем за това, докъде сме в космоса. Сякаш това е първата голяма врата, през която очаква да минем най-накрая. Така, вашите а, предположения, какви ще бъдат следващите ни големи крачки в тази посока? Ами, виж, когато аз бях на неговите години, че е по-малък от него, космоса изглежда като много интересно място. Сега ви изглежда като още по-интересно. Точно защото в науката астрономия постоянно се правят а, все още а, нали, такива много фундаментални открития. Аз а, това, което казвам на моите ученици, дори тези, които не се готвят нали, за Олимпиади, тези, които учат, а строят очи а си интерес, е, че те всъщност учат а, една наука, в която а, отговорите на много въпроси се променят пред тях. Това е най-красивото. Да. И всъщност а, те учат една наука с мен, която всъщност ние учим заедно. Просто защото тя се развива пред нас. Тъй като... А, Пети клас, те се учат примерно да събират дроби, обаче събирането на дроби това е така, математическа операция вече на няколко хиляди години. Там едва ли ще направят някакво ново откритие. Обаче, а, например в областта на астрономията, да речем нещо, което касае, както ти каза, екзопланетите. А, там неща се откриват буквално всеки ден. Така, и много неща, които аз в момента разказвам дори на ученици първи, втори, трети, четвърти клас, те не са били известни, когато аз съм бил на техните години. Тоест ние се занимаваме с неща, които са били открити в рамките на моя живот и то в рамките на последните десетина години от моя живот. И това може би не са най-красивото в а, а, науките за космоса. А иначе големите проблеми, пред които, сме, кои, пред които науката е изправена, са наистина много. И те всъщност ни чувстват, че колкото повече открития е спрят, толкова с повече проблеми имаме пред себе си. Не в науката е така, когато отговорим на един въпрос, не получаваме още пет въпроса на среща, примерно. И да речем нещо, което преди няколко месеца беше анонсирано, е, че вероятно под повърхността на Луната може би се крият запаси от вода. Не така вода, каквато имаме тук на Земята в течно състояние, но все пак водни молекули. Нещо, което беше абсолютно тема табу, която аз бях ученик. Как на водата, на Луната вода? Абсурд. В никакъв случай. Не, не може да бъде. Да, ето, че може. Ето, че може да се окаже, че водата всъщност се среща на много космически тела, където въобще не сме подозирали. Нещо, което тотално разчупва Нали, стереотипите и светогледа на учените. А, да, как... Но винаги вода на друга планета означава живот, форми на живот. Означава предпоставки, предпоставки за живот за живот. А, Да, да. не е той, той да е възникнал, но. Но вече погледнем по друг начин на вселената. Вече, това е нали, нещо, което почва да ни замисля. Дали действителност водата е толкова е екзотично вещество, колкото си мислихме например. Както я спомена в космологията, това е нали, този раздел от астрономията, който се имава със Сената като цяло. Което това е, както така, аз често пъти казвам, това е този раздел от астрономията, който гледа така отгоре на нещата. Нали, Той, който гледа със като едно цяло. Там разните галактики, звезди, те са просто разни прашинки за космолозите. И, там, например, големия проблем е в Вселената ни. Наистина ли се разширява ускорително? Наистина ли има тъмна енергия, както се счита от преди 25 години? Или нещо изпускаме? Не е ясно. И може би той и неговите колеги ще дадат отговор на този въпрос. Аз самата много се вълнувам от тъмна енергия. Разбира се, съм много далеч от а, една хилядна от това, което вие знаете. А, но дори някои толкова простички въпроси, като гравитацията и какво я е причинява, нямат ясен отговор. Струната теория е прекрасна. Обичам да мисля в паралелности. Но това, което мен лично най-много ме вълнува, е първата човешка колония на Марс, например. А... И... Ком мисията, която отива да я направи. Защото имаше няколко такива проекта, които сякаш в 2020 се позабавиха. Но да дадем думата на Явор, сега, след като за водата под повърхността на Луната става дума, какво теб те вълнува и на къде виждаш следващия голям пробив, който правим в астрономията, в космологията, в космоса изобщо? И теб те вълнува, разбира се. Ами аз наистина се надявам следващия голям пробив да е в сферата на по-фундаменталните проблеми. Например, за тъмната материя и тъмната енергия, които споменахме, ние ги наричаме тъмни, просто защото не знаем какво са. И е крайно време да разберем реално какво са и как влияят на Вселената ни. Освен това, да, наистина, защо има гравитация? Какво е това? Какво е маса? Нищо не знаем. А това са елементарни, базови неща. Което означава, че вашата наука е не чак толкова млада, но безкрайно голям потенциал има пред нея. Действително. Да, аз често пъти казвам, че това са едни такива, това са толкова лесни въпроси, че отговорим е безкрайно сложен. Нали? А, че това са въпроси, които може да зададе всяко едно петгодишно дете, но въпрос, на който може да не, да не може да ти отговори и най-учения професор на земята. Точно по отношение на гравитацията. Например, а, в физиката много често използваме понятието време. Всичко зависи от времето. Всичко зависи от това колко време е изтекло между, два, между две събития. И какво е време? Ми, нещо от което зависи всичко, пък не знаем какво е. Да. А какво е сингулярност? А... Че е Значи, да, сингулярност, за това е една думичка, която е любима на много, много хора. Да. А, така, Ами, виж, това е нещо, което по-мога да ти обясня. Това е всъщност да казваме, че нещо е сингулярно, че се случва в една точка. Тоест, то, че то все едно няма никакъв размер. Безкрайно малко, все едно. Да, това означава. В смисъл нещо, което и аз не мога да се го представя. А, но нали, това влагат физиците в като смисъл думичката сингулярност. Добре, кое е голямото изкушение на науката изобщо? Защото, а, естествено, близкото минало си идва с уроците и ако си ги научим, ще Знаем, че науката трябва да бъде финансирана достатъчно, защото и медицината, и всичко това, което толкова много напоследък ни е, е важно, всъщност трябва да бъде добре финансирано и добре възнаградено. Образованието трябва да бъде изключително добре финансирано, развито и възнаградено, защото дори когато учим онлайн или сме на международни събития онлайн, ако ние нямаме своите добри учители, ние няма да имаме най-важното, което никой друг не може да ни вземе и то е това, което можем и това, което знаем. От тук нататък, какво наистина би казал ти на своите съученици и на своите учители, защо е хубаво човек да се занимава с наука? Ти защо го правиш? Защото ми носи някакво огромно удовлетворение. Просто самия процес на мислене, на откриване на някакви фундаментални закони, не че съм го правил, естествено, но да, самия процес на разсъждаване, красотата в разсъжденията върху природата. За мен е нещо много важно. И не е непременно задължително да имам практическа полза от това. Просто самият процес, според мен, е важен и ни определя като хора. Да, той има голяма разлика между теоретичната наука, нали, дълбоката наука и приложната наука. Но тя пък а, може да ни помогне да се очистиме климата, да минем на зелени енергии, може да направи лекарствата по-малко токсични. Така че всички измерения на науката реално винаги касаят или качеството на живота ли, или перспективите пред нас. А, така че сега говорим на семейство, на семейство, което може би някой се е позадържал пред телевизия и си е казал, гледай какви интересни теми всъщност. Когато се говори за наука, се говори за всъщност е много интересни неща. Как да запалим децата си, да, да, ги насочим на, тя, на там, ако видим, че разглобяват със страшна скорост последното ни радио или телефон и си тук не е въпросът дали ще купи още един, а защо това е ми разглобява телефона. Да ги насърчаваме. Как? Ами, купете му един телефон, но и те сме разглобява. да, ами, Един да. за използване и още един за разглобяване. Да, точно така. Ами, вижте, аз, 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 съм бил дете и аз спомням такива случки от моето детство и всъщност и такива случки с сестра ми. И ние сме разглобявали разни неща вкъщи. Учисто любопитство. Това е съвсем нормално. Значи, детското любопитство е нещо, което трябва да се поддържа. Нещо, което я се поощрява. Всъщност, когато аз бях дете, преди 20-ти на години вече минаха, даже повече, тогава нямаше толкова голям набор от играчки, които могат да се купят. Имаше млад химик, съм гърмяла от двора страшно. По мое време вече нямаше. И всъщност таката истината е, че родителите трябва да... Вече детето има нещо му интересно, ми трябва да му нали, вземат нещо такова, което да го провокира. Да например, а, например, едно нещо, което мене винаги ме стимулира любопитството, е разхождане сред природата. Аз не случайно, преди, като бях 5, 6, 7 клас, преди да реша, че ще стана астроном, бях решил, че, че, ще стана геолог. Защото а, тогава Войчо ми ме беше завел един ден в Родопите да търсим камъни, да търсим кристали. Заедно там с един наш семент познат бяхме отишли да търсим кристали. Аз направо бях възхитен колко интересни могат да бъдат най-обикновените камъни, по които минаваме. Върху които се разхождат и крави. И а, всъщност колко много минерали се крият в планините на България. Аз бях направо удивен. И аз просто реших, че не аз това ще го правя цял живот. А, нали, аз просто цял живот ще го прекарам тук по хълмовете с чук в ръка да търся. Euh, нали, минерали. И после, и даже интересно е, че дори не мислех, че нали, те струват нещо, че това мога да го продам, да стана богат и така нататък. Нали, но просто ми беше интересно това да го изследвам. Но това направо, тогава осъзнах, че искам да се занимавам с нещо, което е свързано с природата. Нали, По-късно, -по може би година по-късно, осъзнах, че искам да стана и астроном, нали, когато мина слънчевото затъмнение в България. И така, а, така че това са много ни такива ключови. Ам, фактори, които влият върху едно дете. И, и те много често са такива простички жестове, простички действия, които не е задължително даже да се с голяма финансова инвестиция. Просто това трябва да бъде жест на внимание, жест на, как да кажа, на желание на детето да му се насърчи да го, пис... го в природата. Покажете му тук растения, животни, камъни, да, сняг. и аз бих Туда? допълнила към да. твоя великолепен завършък на това предаване. Да. Не се притеснявайте, когато е тето задава много въпроси и ви вие не знаете отговорите. Просто не му спирите въпросите. Любопитството развива и учените, и науката. Явор Орденов, много благодаря. Никола Каравасилев, един от най-талантливите ни и успешни млади учители по физика. Благодаря ви.